Регионална здравна инспекция в лицето на дирекция профилактика на болестите и промоция на здравето участва на панаира на изкуствата и науката на гимназия за преподаване на чужди езици Румен Ролан за втора година. Тази година инициативата и нашето представяне е в партньорство с Превентивно-информационен център Стара Загора и е свързано с един акцент към алкохола. Ние сме в навечерието на месеца на трезвеността и посланието към всички участници е свързано точно с това, какъв риск крие употребата на алкохол като количества. Може би трябва да обърнем внимание на злоупотребата и може би като финал да предложим много добри алтернативи на това занимание. Гледната ни точка е свързана като продължение на миналогодишното участие. Ако тогава доста рискови фактори бяха застъпени, стигнахме до идеята, че ако конкретизираме заниманията в едно единствено направление, заедно с традиционните дни на здравето, може би ще бъдем далеч по-ефективни. Което означава, че посланията са свързани точно с това, какви да бъдат алтернативните занимания, а не да се стига до рискове, да се стига до сериозни проблеми, които носят след себе си редица дълбоки последици.